В това видео ще видите това, малко от това и още такива. Така че останете до края на клипа. Здравейте хора! Добре дошли в новото видео. Днес ще започнем една седмица, в която ще пранкваме сестра ми всеки ден. Или по няколко пъти на ден. Ще видим дали ще се получи, искрено се надявам. Мисля, че ще бъде доста забавно. Първото нещо, което съм намислила да направим е нещо, което видях в TikTok. Да вземем едно шише и да се опитаме да й кажем, че ще снимаме някакъв TikTok. Това ще е като предизвикателство. И ще се опитаме да полеем цялата вода. Ще видите как ще стане. Мисля, че ще бъде много готино. И нека пранк войната да започне. Здравейте хора! Днес е много добър ден да снимаме едно много готино видео. Да, наистина е готино. За мен. С сестра ми ще пресъздаваме... Малко съм се разчекнала така. С сестра ми ще пресъздаваме TikTok видеа. Нека да започваме. Първото видео, което ще пресъздаваме е с това шише. Ще го напълним още малко. Ще направим дупка в капачката и ще трябва да изпълним едно предизвикателство. Да видим дали ще се получи. Здравейте, пак сме тук, за да направим TikTok-а. Ето там съм сложила телефона, не знам дали го виждате, ето. Мисля, че го виждате. Ще снимаме този TikTok. Вие ще сте там, ние ще го снимаме на така. Така, сега ще видите какво трябва да стане точно. Пускам го на 3 секунди. А да ще пуснете 15 секунди. Добре, готова ли си? Готова ли си? Давайте, бързо трябва да се изпълня. И дами и господа, ето го първия пранк. Готови сме! Здравейте хора! Днес е следващата сутрин. Часът е 7:14. Защо сме станали толкова рано? За да направим следващия пранк. Ще се опитаме да напълним цялата стая на Йотка с балони. Не знам този пранк за кого е, за нея или за мен, когато ще трябва да надуе и вържи се балона. Но имаме 1 час да разберем. Хайде! Балоните миришат на бензин. Не знам защо. Хора, справихме се с първите 10. Не знам как ще продължи останалите. Ще видим. Стойте. Продължавам. Хора, до тук сме успели да надуем 40 балона. Вижте как изглеждат. Цветата на сестра ми и моята са еднакви, така че мисля, че определено ще изглежда така. Все пак ще надуя още 10. Да видим. Хайде! Здравейте, снимам от телефона, камерата е в стаята и сега ще се опитаме да се събудим с друг балон. Вижте как изглежда самата стая. Добро утро! Йоце, ставай! Нещо да кажеш на цялата ти стая пълно с балони. Нещо да кажеш на цялата ти стая пълно с балони. Джо!
Току-що беше навестена от 60 балона. 50 съдене е такова последната. Знаеш, ако някой се спука и те стресне, не съм аз виновна. Защото мен ми се спукаха два вече. Хора, успяхме да направим този пранк. Мисля, че това по-скоро беше пранк за мен, която стана в 7, да надуе 50 балона. Но въпреки това беше готино. Изглежда много яко. Така че продължаваме нататък. Хайде! Здравейте, хора! Време е за следващия ни пранк. Ще се опитаме да размажем пяна за коса на лицето на Джо. Нека видим дали ще се получи. Джо, пак няма тоалетна хартия. Няма тоалетна хартия, пак да си. Пак ли някакъв пранк? Джо, ела! Ела! Май ти се... Стой, тука, ела тука, спри. Май ти се позабра доста. Една пяна за коса, че виждам нещо, че косата ти е малко така... Къде е лаята? Къде е лаята? Ей, ще задам! Не искай лаята! Ей, тука! Виждай! Хора, мисля, че пранка ни се получи! Не знам дали нещо от това е било фокусирано, така като гледам най-вероятно не. Така че... радвайте се на това, което направи. Здравейте, хора! Аз съм Йоана, както Йоца, Йоаца, Джо. Защото съм седа. И днес съм подкачила също и аз един пранк. Какво ще правя? Какво ще правя? Ще отида до кухнята да взема вода. Ще да я полея, между другото тя обработва видео. И ще сложа ето там долу фолио. И... да, и очакваме тя, ако случайно ме подгони, защото аз много рядко ви правя нещо. Ако ме подгони, разбира се, аз ще прескоча фолиото, а тя ще се спъне в него. И да. Хора, ето видите как се получи всичко тук. Ето материалите, които ми бяха нужни. И сега ще отида да взема вода, да я погрея. Окей, хора, вземаме тази сега. Слагаме. Мисля, че толкова вода стигне. Също малко по-малко, защото така ще няма пасна да е абсолютно цялата вода. А не искам много. Добре, така. Хора, тръгвам, само да не се разфокусирам, защото да. Франк! Ще трябва да ти го върна. Тога вижте. Много забавно. Да, нека видим това и от друг ъгъл. Кога? Получи се! Чакай да фокусирам теб там на земята. Чупи си коляното. Кога вижте? Какво ще кажеш от днешния пранк? Стугя! Вижте, направиха коляното. Вижте.
Коляното ми почина. Цялата ми тениска мокра ще убия. Моите пранкове не бяха толкова живото застрашаващи. Това не беше живото застрашаващо. Дай също се, че коляното ми умря. Ау, ау. Нека да видим. Нека ти е! Направо ми щупи коляното. Колко е така покатия помони? Много съм яка, нали? Бари ти мокра тениска. Коляното ми, вижте го. Коляното ми почина. Ау. Айде. Но мисля, че седмицата ми за пранкове се обърна малко бекфайрна върху мен. Но няма значение. Сега ми дай камерата да си снимам. И хора, това беше от нас днешното видео. Дано ви е харесало. Това беше нашия пранкурс, който разбира се продължава. Не си мислете, че е приключил. Харесайте видеото, абонирайте се, споделете. Ето тук, можете да се абонирате. Тук е следващото видео, предишното видео. И тук е някой от другите видеа. Абонирайте се, нека ги направим 300. Междуто с това видео ударихме 200 абоната. Вие сте за 300. Айде!